Това е първият ден, в който тръгвам да играя да все 9 нощи в гората и ще видите много интересни неща. Надявам се да ви харесат, защото накрая, както знаете, ще ме ликвидира, т.е. убие един мамут и за това бих казал, че е нечестно, така казано, да ме убие точно този мамут, защото не ми допадна точно той да ме ликвидира. За това не искам да казвам, че престолът ми да се 9 нощи в момента беше най-идеален. Имал съм по-добри и по-добри. И така, че мога да кажа, че се нагласяме така по-добре и по-добре. Така че бих казал да се насладите на видеото. Това е петата част. Ще има втора част от 99 нощи, да видим дали ще стане. И може да направя нещо друго. Може и да направя Майнкрафт епизод, ще видим. Ще преценя дали да правя, като го инсталирам, защото още нямам инсталиран Майнкрафт. Но може и да направя Майнкрафт епизод цял и да е по-добър от Roblox епизодите, защото мисля, че серията развлекателно ще ви е интересна. Така че тук търся как да намеря къде е Лена, къде живее Лена, ама буквално той се телепортира преди да го намеря. Ето в дървото се телепортира и не го намерих, защото се телепортира, както се досещате. И почти сме към краят. Тук останах сам, защото всички ги разбиха. Почти сме към края, където мамута ме уби, но за малко щях да го убия аз него, да получа много месо. И тук събирам сега дърва, за да си включа огъня на по-голяма степен, защото той ще да ми сгасне. Намерих съкровище, отворих го, ще видите, много интересно, според мен поне. Ако на вас ви е интересно, ще ви е интересно. Изрязаните части няма да ви ги показвам, защото те са изрязани и съм ги изтрил. Надявам се да ви хареса, защото съм вложил цялото старание в този епизод. Така че гледайте, забавлявайте се, защото тук буквално на трети или втори ден си взех фенера. Тук изрязах качването и затова видяхте така. Тук сега ще намеря съкровището и ще видите какво ще излезне. Така че ще ви е интересно. Тук бих вълк, даде ми месо, кожа и честно казано първо реших да взема кожата и другите неща, защото тук... Не, грешка. Първо исках да взема другите неща, после си взех кожата и месото, после взех едни дърва, после взех столовете. В последния момент, честно казано, исках и да заслепя Елена, преди да свърши епизода, но не стана. Тук ме подгони един вълк и тичах в обратната посока, но трябваше да тичам към огъня и затова тичах в обратната посока, защото си помислих, че огъня е към края на световете. Тук си подсилвах огъня и бих казал, че съвсем скоро ще видите Елена, глупости говоря. Как отидох при мамута, но няма да казвам кога ще дойде мамута, само ще ви споделя, че почти накрая, буквално като свърших епизода, ме уби Елена мамута, ако изобщо така се нарича. Дръснете ми един коментар как се нарича. Ами аз ви пожелавам светли празници, да сте живи и здрави за много години. Защото след няколко дена идва Коледа, Нова година и другите останали дни, които се сещате. Затова ви казвам довиждане.
От тук насетне ще гледате само епизода без моя глас. И определено музиката, която е в играта, но казвам, може и да направим и Майнкрафт епизод. Така че изчакайте, ще ви съобща. И това е. Довиждане. Сега гледайте.